И така, приятели, както съм обявил в темата за днешния контракоментар, първо, разбира се, ще ви помоля да споделяте това видео, ако, разбира се, смятате за необходимо, ако сте съгласни с това, което казвам, и ако смятате, че така, темата се нуждае от допълнителна подкрепа посредством публичност. Днес ще започне контракоментара с един цитат от сайта, в който пише моят приятел Мирослав Иванов, сайта Transmedia. Цитата е следния. Справка в търговския регистър показва, че Bulgarian Air Charter се представлява от руския гражданин Дмитрий Музика, или Музика, не знам къде е ударението, и българския гражданин АПИК Едуард Гърбедян. С решение на комисията по досиетата от 2008 година АПИК Гърбедян е обявен за съпричастен към комунистическата държавна сигурност. Той е бил част от политическата полиция на 6-то управление на държавна сигурност. Работил е под псевдоним Александър. Вербуване от лейтенант Завен Киркор Задикян през 1981 година и е снет от оперативен отчет през 1990 година. Обърнете внимание, ще ви припомня в тази връзка, край на цитата, разбира се, ще ви припомня в тази връзка, че съвсем наскоро в един от контракоментарите коментирах резултати от проучването на журналиста и следовател на архивите на Държавна сигурност, Христо Христов, според който на практика това, което ние знаем за сега за досиетата, днес за досиетата, е било филтрирано многократно, при това тежко филтрирано. По негови данни, информация, с която разполагаме, е до 85-та, ако не греша, а освен това, и аз няколко пъти съм го споменавал това нещо, Държавна сигурност активно продължава да работи. Тя, на практика тя не спира, тя не е закрита, тя е просто преструктурирана в други по-адекватни, според нуждите на прехода, служби, свързани с държавната, националната сигурност, обществената сигурност на вече демократична, отново в кавички го казвам, България. Тоест, и също така ви припомних един факт, отново разкрит, изнесен от журналиста Христо Христов, според който през в края на 90-та, мисля, че беше, сега в момента ми излезе точната година и дата от съзнанието, но в края на 90-та година, мисля, че беше, български служители на реда, да го кажем така, отиват на семинар в Русия, на някакво обучение в Съветския съюз, мисля, че все още е тогава, ако не греша, така или иначе, отиват на обучение от служители на КГБ. И там те получават инструкции да продължават вербовката на нови агенти, защото един ден социалистическата идея отново ще стане притегателен център и те да продължават с пълна сила и с така сериозност и професионализъм да вербоват нови и нови агенти. Това е необходимия контекст, преди да започнем разговора днес, за информацията, която излезе в медиите, цитирах ви сайта Transmedia, после в коментар под видеото ще споделя линкове към повечето източници, за които говоря, а част от тях ще ви ги покажа и на живо. И отново ще ви помоля да споделяте това видео, скъпи приятели, ако смятате, че е необходимо и че темата, както я разисквам с вас, между другото следа ви и коментарите, и ако има нещо, което да коментирам, да допълня или вие ме допълвате, със сигурност ще го прочета. Новината, за която ви говорих, е, че нашия любим премиер, господин Бойко Борисов, летял на самолет Bulgarian Air Charter, мисля, че беше компанията, която, както прочетахме в сайта Transmedia, е управлявана собственост на агент от Държавна сигурност. Сега, защо според мен това е интересен факт? Защото показва отношението на Борисов, който, както много добре знаем, се хвали с това, че има два университета, политически университет е завършил два. Първия е на другаря Тодор Живков, втория е на другаря Симеон Сакско-Бургоцки или
Негово величество, както го наричат някои, царя, цар Симеон. Цар Симеон II. Защо това поведение на премиера е специфично, аз го определям като лицемерно, като дволично. Защото от една страна той се обявява за лидер на партия, която иначе се декларира, самоафишира, саморекламира като партия за европейско развитие, говорим за партия ГЕРБ, като дясна партия, като антикомунистическа партия и винаги, обърнете внимание, винаги, когато замирише на избори, премиера Борисов, прощавайте, премиера Борисов започва да плаши гарките с закани, че той, видите ли, като си отидел, ще ли да дойдат комунистите. Сякаш има някаква разлика между БКП Луканов, или това е Българската социалистическа партия, и БКП Живков, или партията на Борисов и на Цветанов. Няма разлика и отношението към държавна сигурност го илюстрира абсолютно. Първо, Борисов систематично реабилитира режима на Живков. Знаем неговите ласкави думи за Живков. Второ, Борисов казва, Живков е моя университет, мой политически гуру, инструктор, ментор. Той се учил от него. Трето, Борисов нееднократно хвали Живков какви постижения имал той за България. И как той бил построил, колко беше там, три България или нещо от рода. Вече не мога да му запомня премъдростите на Борисов, имам предвид. На Живков мъдростите ги знаем всички. И така нататък. Такива примери могат да бъдат давани много. Докато се афишира от една страна като демократичен, като прозападен, проевропейски премиер, лидер на проевропейска партия, на прозападна партия, на демократична партия, на антикомунистическа партия, Борисов, разбира се, се заиграва много топло и много сърдечно с всички възможни диктатори, особено тези, които са в непосредствена близост и съседство на България. Визирам Путин, визирам Ердоган. И не на последно място, Борисов непрекъснато демонстрира пълно пренебрежение към основния разделител, един от основните, той не е най-важен, не е единствен, но един от важните и един от основните разделители, тези, които определят една наистина дясна, наистина демократична, наистина антикомунистическа, наистина проевропейска партия, а именно отношението към комунистическия режим и към неговия репресивен апарат, в частност Държавна сигурност и ГРУ, или не ГРУ, по-скоро РУМНО е в България, военното разузнаване, ГРУ е в Съветския съюз и в Русия. Защо това пренебрежително отношение на Борисов към Държавна сигурност е притеснително, е лицемерно и е неприемливо в крайна сметка за един демократ, за един дясно мислещ човек, за един проевропейски мислещ човек и за един, разбира се, човек с нормално политическо съзнание, който е лоялен към партньорите, нашите партньори от Европейския съюз и военните ни партньори от НАТО. Първо, нека да припомним факта, че Борисов от последните 10 години е управлявал близо 8. Направих си труда да проверя, като махнем там 2-3 служебни правителства и Орешарски, мисля, че стават 7 или 8 години за последните 10 години управлявал Борисов. Двете знакови прокурорски действия или там наследствието действия срещу олигарси в момента са срещу хора, които активно са градили своята кариера, включително и през последните 10 години. Говоря за Миньо, говоря за Ветко. Това, което искам да кажа е, че ако има обвинения срещу тях, които, разбира се, подлежат тепърво на доказване в съда, но въпреки това, ако има обвинения срещу тях, свързани с корупция, с пране на пари и така нататък, тези обвинения със сигурност трябва да бъдат много внимателно обмислени по отношение на това дали те са имали политически чадър през тези 10 години. Публична тайна е, че и двамата, дискутира се в медиите нееднократно, вече има достатъчно и снимки за близостта между Ветко и Първанов, между Миньо, мисля, че беше и Българската социалистическа партия и така нататък. Тоест и двамата, и Миньо и Ветко, Арабаджиев и Стайков, мисля, че беше, са, как да го кажа, са по-скоро хора, които са от левия, така наречения ляв, про БСП, про АБВ, нали, всичките им креатури, политически спектър, и те най-вероятно са основни донори. Но това, което искам да кажа, е, че подобен престъпен бизнес, все пак преди година-две, мисля, че за един от двамата се говореше, че има, колко беше, 500 милиона, нали, не мога да ги помня тия числа, защото те са
мисля, че спокойно можем да кажем, са фантасмагорични, нали, за почтен бизнес в България, каквато ние я познаваме. Най-малкото, защото този бизнес ще ти бъде отнет, ако ти си за този бизнес, ще ти бъде отнет или посредством рейдърство, или мутренски, или просто през някаква принуда, примерно през съдебен произвол спрямо теб. Ти ще да го продадеш гарантирано, почти сигурно. Такива примери има, не искам да ги припомням в миналото, включително и в така съвсем непосредственото минало, последните няколко години. Това, което искам да кажа е, че ако ние приемем все пак твърденията в медиите за близост между БСП и АБВ с двамата олигарси, както ги наричат, бизнесмени, нали, съмнения за пране на пари и така нататък, ако такава близост съществува и ако те наистина са ако те наистина са донори, така, помагали финансово, публично или тайно, черни каси, без значение, това подлежи на проверка. И разбира се, когато коментираме такива теми, задължително условието, че ние ги коментираме от презумпцията за невинност. Вина подлежи да бъде доказана в съда, ако следствието, ако прокуратурата си свършат добре работата и ако не смачкат делото в евентуално бъдещо дело, в самия му зародиш, внасяйки нефелни обвинения в съда, например. Но, връщам се на основната ми мисъл, ако тези хора наистина имат някакъв незаконен бизнес, пране на пари, каквото и да било, корупция, няма начин през последните 10 години, от които 8, близо 8, са управление на ГЕРБ с лидер Борисов, с вътрешния министър Цветан Цветанов, няма начин, поне според мен, чисто логически, те да не са свързани, тези съмнения, да не са свързани, да не рефлектират и върху партия ГЕРБ. Защото много добре знаем, освен ако не си пълен идиот, ако ти си един олигарх, ако ти си един престъпник, криминален тип, който върти криминални икономически сделки, логично е ти да си плащаш на властта, а не на опозицията. Защото властта е тази, която може, образно казано, да ти изклати. Pardon my French. Та в този смисъл, атаката срещу донори, потенциални, срещу олигарси, свързвани с Първанов, с БСП, с други видни олигарси от социалистическата партия, ми се струва малко закъсняла, или пък своевременна, ако наистина говорим за предстоящи избори в България. И аз съм склонен да приема хипотезата, че тези действия потенциално имат за цел да ударят потенциални донори, спонсори на тези формации. Припомням факта, че съвсем наскоро, преди 3 дена, имаше една, бих казал, ни в клин, ни в ръкав среща между Борисов и Първанов. Те, видите ли, се били видяли, за да обсъждат Македония, македонския въпрос. Кога Борисов осъществява пряк контакт с Първанов? Било то телефонен или физически. Ще ви припомня един такъв случай. Проверката в складовете на Мишо Бирата. Мишо Бирата, спряган за близък приятел от кръга на Първанов. И Първанов, Борисов го призна пред мен. Това в прав текст го каза и пред моя приятел и колега комитета. Аз му се обадих наистина и за щастие или нещо от рода бяха думите му, имам ги записани, има ги на видео записани. Не последва нищо, но така не, че Борисов призна, че се обаждал на Ваньо Танов да спре проверка в складовете на Мишо Бирата. Единственото, което липсваше от този разговор по думите на премиера, изрязано най-вероятно, е псовня, ругатня, която той бил отправил към президента Първанов. Но липсата на тази псовня не променя по никакъв начин съдържанието и Борисов го потвърди пред мен това нещо и пред комитета, записано на камера, че той тези думи ги е изрекал. И ето сега има отново случай, при който е атакуван, обвиняван, арестуван, разследван олигарх, който се спряга в медиите за приближен до социалистическата идея, до БСП, до АБВ. И отново имаме среща между Борисов и Гоце. Да видим дали от тази среща ще излезе след години запис, някъде из коридорите на Министерски съвет. Напълно възможно е това да стане и аз лично няма да се изненадам.
Сега да поговорим малко за де се обвързаността и защо твърда, че поведението на Борисов е лицемерно и че всъщност то не е нито демократично, нито дясно, нито проевропейско, нито пък антикомунистическо. Забравяме всичко, каквото той е говорил за Живков, за университетите му, за миналото комунистическото и за построената, изградена от Тодор Живков в България. Изхвърляме го през прозореца зад мен и си говорим за информация от медиите. И тук обърнете внимание, защо е важно да се помни, когато се чете. И аз благодаря на тези мои приятели във Фейсбук, разбира се, които ми припомниха тези факти. Дори аз ги бях забравил. От 24 часа вестника, изданието, онлайн изданието, научаваме следното. На 27 юли, само преди колко се пада това, преди около месец и половина, Миньо Стайков прехвърля собствеността на SIS Industries, фирмата за Винпром Карнобат, на Стефан Горинов, един от основателите на фирмата и син на секретарката на Тодор Живков, Анелия Коринова. Това за мен е ключов момент. Сега, приятели, само секунда да ви показвам това, за което говорим. Не още е рано, след малко ще ми го покажа. Защо за мен е ключов момент това? Секретарката на Тодор Живков и името на въпросния нов собственик. Преди да продължа, отново ще ви помоля да споделяте това видео, ако смятате, че е необходимо и ако смятате, че темите, които обсъждаме, по някакъв начин се нуждаят от вашата подкрепа по отношение на популяризацията. През 2010 година, отново в 24 часа, четем следното. До 30 юни 72 година трябва да бъдат вербовани двама чужденци с възможност за изпълнение на остри мероприятия. Отговорник е Иван Горинов, съпруг на секретарката на Тодор Живков, Ангелина Горинова. През 75-та година Горинов става заместник началник на първо главно управление и до 90-та година отговаря за кадрите в разузнаването. В плановете за учебната 72-73-та година е предвидено, например, на 8 декември 72-та година полковник Иван Горинов, тогава полковник по-късно израства до, мисля, че до чин генерал, полковник Иван Горинов да направи обзор за острото мероприятие. Остро мероприятие. Това е един много деликатен ефемизъм за мокри поръчки за убийства. Остро мероприятие. Момент, че изгубих мисълта. Не мисълта там, където четях. Острото мероприятие кораб. Планът за 74-75-та пък предвижда разбор на остро мероприятие под кодово име Яма. Или с други думи, скъпи приятели, да обобщим, син на секретарката на Тодор Живков, син на човека, реализирал, отговорен и реализирал мокри или остри поръчки за държавна сигурност, купува Винпром Карнобат преди около 2 месеца. Малко след това започват едни разследвания срещу този, от който той го купува. Сега да разгледаме още малко информация от 2010 година, този път от вестник Капитал или от сайта Капитал. И разбира се, ще се позова отново на един от възможно най-авторитетните, вероятно най-задълбочения изследовател на архивите на Държавна сигурност, журналиста Христо Христов. Той пише следното през 2010 година. Това ви го казвам, за да имате контекст малко какъв точно е Горинов. Цитирам. Специализираният 16-ти отдел на българското първо главно на българското първо главно управление всъщност е отдел остри мероприятия. Ръководител на отдела в един период е генерал Иван Горинов, който преди това се подвизава като шеф на затвора в София. След времето, когато оглавява остри мероприятия, той издигна до заместник началник на ПГУ. Неговата съпруга Ангелина Горинова е дългогодишна лична секретарка на Тодор Живков. Архивите на разузнаването показват, вижте колко е важно това, архивите на разузнаването показват, че 16-ти отдел фигурира в структурата на ПГО на ПГУ до към средата на 70-те години, направление остри мероприятия, е обособено и в четвърто КРО, който води разработките срещу вражески имигранти, в които се намира и делото за оперативна разработка срещу Георги Марков. Днес, скъпи приятели, честваме годишнина, не честваме, по-скоро честваме неподходяща дума, но отбелязваме, припомняме си, годишнина от убийството на Георги Марков, който на 7 септември е прострелян с българския чадър, известния вече, с
с отровната съчма и на 7 септември, на 11 септември мисля, че е датата на фактическата му смърт, но покушението срещу него е на днешната дата. Осъществено разбиране, разбира се, от същото това, този отдел или това направление за остри мероприятия на държавна сигурност. И друго нещо, което е интересно, отново продължавам да ви цитирам и да ви припомням информация, известна в българското общество от 2010 година, горе-долу времето, по което Борисов е идвал на власт. Мисля, че той, първият му кабинет, мисля, че започва 2008 или 2009 година, там някъде, преди 10 години. Цитирам отново публикация в Капитал. Само секунда, сега ще ви покажа публикацията в Капитал. Тук си говорим за прочистването на досиетата. Така, ето ви е публикацията в Капитал. Секунда само да ви покажа. Ето, датата. Датата тук, дали ще се види. Би трябвало да се види. Да, ето е, датата е тук. 27 септември 2010 година. Тогава е публикувана. И това, което ще ви прочита цитата, искам да го намеря. Ето го и самия цитат. За това какви точно дела най-напред е трябвало да бъдат прочистени, разкриват думите на бившия заместник началник на ПГУ генерал Иван Горинов. В периода 75-90 година, отговарящ за кадрите и тила в разузнаването, той казва: бях повикан с другите заместници при началника Владо Тодоров и тогава Савов даде указание да се прочистят архивите, като каза точно: вече вражеска емиграция няма. Почнаха да се идват тук и трябва архивът да се разтовари от тия материали. Да се махнат, да се унищожат. Комисията окончателно приключва работа около 10 декември 1989 година. Протоколът за унищожаване на предложените досиета е утвърден от заместник министър Стоян Савов на 20 декември 1989, преди министърът на вътрешните работи Георги Танев да е заменен от генерал Атанас Семерджиев. Комисията преглежда делата от 60-те и 70-те години, но не е ясно колко на брой разработки и срещу какви лица са унищожени тогава. Приятели, само секунда да се върна обратно на екрана. Така, ето ме, здравейте отново. Та, пак от публикации на Христо Христов научаваме, че огромен процент от тези досиета, мисля, че ставаше дума за около 40% от тези досиета е бил прочистен. Виждаме, че това прочистване, особено свързано с досиетата по така наречените остри мероприятия или убийства, извършени от служители на държавна сигурност, от агенти на държавна сигурност, е бил прочистен с участието на въпросния Горинов, който е баща. Ще се върнем обратно към началото на нашия разговор. Така, който е баща на... кой беше сега? Само секунда да видя, да не сбъркам. На 27-ми Минио Стайков подхвърля собствеността. Баща на Стефан Горинов, който е новият собственик на Винпром Карнобат, купил собствеността от... или там прехвърлил, не знам дали е купил, вероятно е купена, от Минио Стайков, който пък днес е разследван. И който днес е арестуван. Мисля, че имаше арест 72 часа и така нататък. Другия, Ветко, Маринелата, и обявен за национално издирване и не се знае къде е. Знае се, че има вила на Сен-Тропе, на която са присъствали и български политици също така. И на фона на всичко това нещо, виждате, синове, бащи, внуци, роднини, секретарки, шофьори, гладачи на ризи, носачи на кафе и така нататък. Цялата тази измет, свързана с елита на БКП, свързана с елита на репресивния апарат на държавна сигурност и на военното разузнаване на комунистическия режим, криминалния контингент, който беше отгледан от комунистическата партия. Та всички тези, как беше, цялата тази сволоч, не използвам този прекрасен русизъм, подходящ русизъм, както вече казах, те вече си го предават баща на син, син на внук и така нататък. Цялото това нещо смърди на БКП, смърди на държавна сигурност и на фона на цялото това нещо пък, нашия любим и премъдър премиер, генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза, Хаджи Бойко Борисов, господин Бойко Борисов, лети на крилете на държавна сигурност. И това е самолета, на който той е летял до Израел,
където е на, там, не знам, делово, приятелско и без значение какво посещение. Ето за това, скъпи приятели, ви казвам, че според мен темата за лустрацията в никакъв случай не е нито закъсняла, нито излишна, нито ненужна. Тя е изключително актуална и днес. Разбира се, 30 години след или там 29 години след така нареченото начало на така наречения преход и след така наречения край на комунистическия режим в България, тя трябва да бъде пренастроена по някакъв начин. Фина настройка трябва да и бъде направена със сигурност, но ще го кажа отново, казвал съм го много пъти, според мен един от начините посредством, които лустрацията може да бъде проведена в момента, това е да бъде ограничен достъпа на фирми, контролирани от агенти, ченгета, доносници, сътрудници на държавна сигурност, които по един или друг начин имат достъп до обществен ресурс, което означава, че парите на данъкоплатеца, парите на всеки един от нас, на всеки един от вас, скъпи приятели, отиват във фирми, контролирани от хора, свързани с държавна сигурност, хора, които имат принадлежност към военното разузнаване, РУМНО, хора, които са обвързани с елита на комунистическата партия. Да не говорим, че двата основни политически мастодонта, ГЕРБ и БСП, са всъщност две фракции, две крила на БКП, а пък третата водеща политическа сила в България, ДПС, тя пък е креатура директно на държавна сигурност. Да не говорим за патриотите, които също са бъкани с ченгета, а част от тях са прононсирани руски агенти или също така потомствени наследствени доносници на държавна сигурност. Ето затова темата за лустрацията никак не е маловажна, никак не е остаряла. И по тази причина, скъпи приятели, струва ми се, поведението на Борисов е непростимо. Защото той вреди на България най-малко по два начина. Първо, обезмисля понятието за дясна партия, обезмисля понятието за проевропейска политика, обезмисля понятието за лоялно партньорство със страните от Европейския съюз, със страните от военно-политическия съюз НАТО. И като цяло, именно заради това свое двулично поведение, да сме еднакво добре с Путинова Русия, да сме еднакво добре с Ердоганова Турция, но ако може и да цицаме от ресурса, който ни дава Европейския съюз, ако може да цицаме от авторитета, който ни дава НАТО, това нещо подкопава устоите, подкопава смисъла на демокрацията в България. И по тази причина лично аз винаги съм определял и ще продължа да определям ГЕРБ като една от най-вредните политически формации, политически субекти в България. Това не означава, че комунистите, ДПС са по-малко вредни. Напротив, абсолютно съпоставимо вредни са, но ГЕРБ безспорно удря директно по идеята за дясна политика в България. И за мен това е тяхната политическа отговорност. И колкото по-бързо тяхната политическа сила бъде озаптена по някакъв начин и сведена до някакъв нормален и лесен за контролиране мащаб, което ми се струва невъзможно на фона на политическата, как да го нарека, политическия волунтаризъм, авантюризъм на българия, на българския избирател, или това, за което юриста Иво Христов, депутата от БСП Иво Христов, говори като 80% дебили, повтарям, цитирам по-скоро неговите думи, толкова по-добре. Колкото по-бързо това нещо овладее, толкова по-добре, но нямам надежда на фона на всичко това, за което говорим, скъпи приятели. Това беше днешния контракоментар. Ако желаете, ще споделя всички линкове под видеото. Ще споделя линка към моя профил в Patreon. Ако някой желае, може не само като популяризира, но и чисто материално да подкрепи тези проекти. Този проект, между другото, имам идея за много добри интервюта, които в момента са в процес на договаряне или поне много интерес, нека и нарека за мен, с разследващи журналисти от Русия, с български журналисти, които са изследователи на архивите, не говоря за Христо Христов, говоря за други, не само с него съм разговарял няколко пъти, архивите на държавна сигурност изследват. Така че, приятели, вашата помощ, чисто популяризаторска, а и материална, е добре дошла и високо оценена. Благодаря ви за което.
Не се разделяме, оставаме до следващия контракоментар. Чао и лека вечер!